Водещата новина днес. Бог се роди. Честито Рождество Христово. Това е всяка сутрин. Гледате ни на живо по канал 3, телевизията на народа. Останете с нас, има какво да видите в днешният празничен ден. Разбира се, търсим коледната емоция, коледните подаръци и коледното настроение. Затова останете с предаването всяка сутрин. Ще видим, разбира се, коледата през различните нюанси. Опитали сме се да направим така, че днес наистина да усетите, че празникът е част от вашето ежедневие за всички, които сте избрали телевизията на народа. Моят подарък към вас е една песен, която се роди тук в студиото на всяка сутрин. Коледна песен на Клавдия и детска вокална група Пим-пам, защото коледните песни са тези, които ни правят съпричастни към днешния празник. Вижте музикалното изпълнение. Коледната песен Погледни. Специален поздрав за всички зрители на всяка сутрин, които ни гледат по канал 3. Ние продължаваме с нещо, което е свързано отново с празниците и предизвикателствата, които ни поднасят те. Отиваме към приюта на отец Иван. Там заедно с неговият син, отец Григорий, много хора, които нямат подслон, нямат храна, ще посрещнат в тяхната компания светлият християнски празник Рождество Христово. Историята от първо лице разказва нашият репортер Кристина Абуджиева.
която също така ще ви направи съпричастни как жителите на приюта на отец Иван се готвят за коледният нощ в очакване на Рождество Христово. Въобще, спомнят ли си за близките, за всичко това, което ни прави съпричастни и ни кара на този празник наистина да преживеем една уникална емоция. С наближаването на големите християнски празници всички някак си ставаме по-добри. Пример за доброта са отец Иван от Нови Хан и синът му отец Григорий, които не спират да помагат на нуждаещите се и да им дават храна и подслон. Не само по празниците, а целогодишно. Екипът ни се разходи до приюта в Нови Хан. Там ни посрещна отец Григорий. Той сподели, че за съжаление хората, които нямат покрив над главите си, се увеличават. Особено когато навън вече е студено. В момента сме 300-310 човека на разпръстени на три места, на три точки. Тук в този сграден фонд, около този храм. Имаме стопански сгради тук, които са на към 2 км извън селото и останалите са в село Якимово. Там в обособени самостоятелни къщички, като отделни семейства. Там да си растат децата в семейна среда, да се почувстват, че те си имат така дом над главата си, самостоятелен техен си и да се изграждат, да влезнат така в нашето общество, като самостоятелни личности. Зимата ли най-много хора идват да търсят помощ или през летните месеци? През цялото време на годината, но зимно време и най-вече есента преди зимата, тогава е най-много. Тогава постоянно се обаждат хора всякъде, цяла България, хора в нужда, които по една или друга причина някакси се е случило така, че да имат нужда покрив над главата си. Отец Григорий затвърди и нашата теза, че по празниците хората разтварят сърцата си. Наближават най-светлите християнски празници. Хората даряват ли повече? Да. Хората тогава покрай Коледа, покрай Великден, покрай тези светли християнски празници, действително, отварят душите и сърцата си и тогава ние получаваме най-много дарения. Слава Богу, защото благодарение на тези дарения ние пък съответно успяваме да помагаме и на тези хора, които са в нужда, които са под нашия покрив. И през останалото време се дарява също, но тогава по-така има затишие, не е толкова интензивно. Но покрай Коледа, покрай Рождество Христово и Великден най-много. Най-много. Какво даряват най-много хората? Даряват най-вече подкрепа към нас. Това е от това, което ние така се зареждаме. Постоянно се обаждат, така изказваме благодарност, че се грижим за хора в нужда. Съответно, като дарени материални, дават хранителни продукти и много дрехи. След тук мога да използвам вашия ефир, да кажа, че определено от към дрехи много в момента ни докараха. Слава Богу, че го има това нещо, но така е, много сега имаме дрешки. Хранителните продукти са на най-много, което това е същественото, което за нас съответно. Има и хора, които дават и своята лепта като парични средства, като дарение. Благодарение на тях, нали, успяхме съответно да възстановим и храма, стенописи, да възстановим и покрива на храма, съответно да поддържаме изградния фонд, който е около нас. Било то всяко вещество, като парна инсталация, ел инсталации и така нататък. Благодарение на тези парични средства, този дом се поддържа съответно. Приютът в Нови Хан е събрал различни тежки съдби, които ги обединява едно – липсата на подслон и протегнатата ръка за помощ. Аз съм от една година тук. Как стигнахте до тук? Аз трудно се обслужвам. Имам проблем с обслужването и сама ми е трудно да живея. Имам нужда от подкрепа и получавам от него. Как успяхте да се свържете с отеца или дойдохте направо тук? Свързахме се по телефона. Той веднага ви прие? Приема, да. И сега ви е по-добре? Има кой да ви помага? На първо място вярата в Бога и църквата също много помага.
Тук е едно чисто и свято място. Намерихте ли приятели тук? Тук има много хора. Да, тук има много хора и съм добре при тях. Близки нямате ли? Тук не. А в Габрово? В Габрово има. Да идват ли тук да ви виждат? Не. Далече им е. Всеки в ежедневието се ангажира, но по телефон се чуваме. Какво си пожелавате за Коледа? Аз имам внук роден на втория ден на Коледа. Искам да му пожелая много здраве и успех в живота. Казва се Давид. Вече прави 8 години, като съм тук. Тук си с твоето детенце виждаме в стаята. Има доста детски играчки. Да. Сега на училище? Сега на училище, на 8 години, втори клас. Всъщност, детенцето е било бебе, когато си дошла тук. Аз съм дошла 2009-та. Благодаря на отец Иван, че ми пре. Приоти ми няма къде да отида. Социалните ми бяха докарали тук. Няма къде да отида. Месечно бебе, както беше роден, на 40 дена бях на улицата. С бебето? Да. Беше ми изгорела къщата. Не беше мой, на баба ми къщата. Това беше много стара къща. Няма къде да отида. И социалните помолих. И те ми застаниха ми в Стар Загора временно. И оттам ми докараха тук при отец Иван. Тук сега ти е добре? Да, и си чувствам добре. Някое време, събота, неделя, детето завеждам на кино, да е весело, щастлив да е. Няма на каквото желание има детето и аз изпълнявам всичко. Близки имаш ли? Не, няма. Те починаха, когато бях на 8 години. Майка ми, баща ми, не се познавам. Живела съм дом за сираци, като изоставена дете. А сега работиш ли нещо? Не, не работя. Няма работа и не ми приемат. Реших да работя като чистачка, като миячка, като готвачка. Те не ми приеха, както. Разбраха, че съм при отец Иван, не ме приеха. Защо? Не знам за каква причина. А детенцето расте. Как мислиш? Ще продължиш ли да си търсиш работа? Ще продължам постоянно да търся работа. Където отивам и не ми приемат. София ходих, Елен Пилен ходих, не ми приеха. Няма кой да ми помогне. Сега идва Коледа, най-светлите християнски празници. Какво си пожелаваш на теб и на твоето дете? Пожелавам всичко да ме успех и да си намеря работа и къща да си имам и да си гледам живота си напред. От колко време сте тук при отец? От лятото на юни, 10 юни сме. Тук съм няколко месеца съм от лято. Дошла съм от Димитроград, от крепостта. Дойдохте специално тук в Нови Хан при отеца ли? Да. Изпратяха ме от социалните грижи от Димитроград. Там казаха, че има някакъв манастир в църквичка там. Добре ли ви е тук? Добре ми е тук. Мисичко дават безплатно на децата, на детето. А преди това как живяхте? Живяхме в едно село, крепост Димитроград, община там. Там със сина ми големия Иванчо, той е на 18 години. Сега та до година ще настане 19 години. На 20 април ще се направи.
Не ви ли мъчно за него? Той е там, пък вие сте тук. Ами, и аз някакъв път ходя по него да го виждам. Сега за Коледа събирате ли се всички на трапезата? Да, се събираме и ще направим коледните празници. Бъде на Коледа, ще направим всичко. И за нова година ще празнуваме всичко. Да дойде нова година. Какво си пожелавате за Коледа на вас, на вас и на вашите близки? Ами, познавам щастие, живот да живеем много здраве и на детето да е живо здраво малкото ни. До кога мислите да останете тук? Ами, до къщани на годинка нещо, 6 месеца и ще да работя някъде, да ще дам на яслите малко. Какво искате да работите? Ами, кот намера треварно. Важното е да я може да си издържате вас и малката. Да. Еми да, парички да печелим малко. В приюта се запознахме и с Тоджа, която е от Полша. Случайно попаднала при отеца. Нейн приятел е изпратил там, след като мъжът е изчезнал, а тя останала без препитание и покрив над главата си. Пожелава си за Коледа мъжа и да се върне при нея и двете им дъщери. От колко време сте тук при отец? 2 месеца. А как се озовахте тук в Нови Хан при отец? Мой приятел тук ми е довез, дал приятел. През ваш приятел? Да, да. Помага ви много? Много, много помага. Всичко много добре. Тук сте с двете си дъщери? Да, с две дъщери тук. Как се казваш? Емили. На колко години си? 12. Как е тук при отец Иван? Добре. Какво правите? Ами, ние си играем с децата. Сега идва Коледа. Какво си пожелала от дядо Коледа? Една играчка. Каква? Едно модно кученце. То какво прави? Ами, преобличаш го. И си го гушкаш? Да. Много деца ли сте тук? Ами, малко. На училище ходите? Да. Кой ти любимия предмет? Физическо. Отец Иван помага ли ви много? Да. Ти благодарна ли си му? Да. А какво ще пожелаеш на теб и на близките ти за Коледа? Да бъдат здрави и живи. Човешките съдби, с които се срещат отец Иван и отец Григорий, са много и различни, но те помнят всяка първа среща с нуждаещите се. За празниците отец Григорий пожела на всички Христовата звезда да им донесе здраве, надежда и любов. Можете ли да се сетите за така този случай и съдба на човек, който ви направи най-така силно впечатление? Ама те са много. Сега аз не си ги слагам на сърце и на душа да ги помня, защото определено това натовара човешката психика. Скоро имаше, така, пак отваряме дворните порти и виждаме майка с две дечица отвън на пейката пред портите. Казало се, че тя е малтретирана от своя съпруг и с някакво такси, последни средства или нямам си представа, може и без средства, все пак на добрата воля на таксиметричите, била докарана тук пред нашите порти и оставена в 2 часа при нощта до сутринта, когато ние отваряме портите. Съответно, тя пребиваваше при нас 4 или 5 месеца, докато самата жена просто ни беше удобно да ни повече притеснява да бъде така в наша тежест. Тя да си намери работа, да се установи самостоятелно и вече да си продължи съответно живота. Много са такива примерите, които са житейски на нещастие. Аз просто не искам да си ги славам в съзнанието, да ги помня. Определено това е много тежко. Но хората, които са тук под нашия покрив, не са от, за съжаление, добро дошли. Всеки си с неговата си житейска история, трудност, която е преживял по една или друга причина и търси някъде пристан. Какво ще пожелаете на всички хора тук от приюта сега за Коледа? Ами да са за Коледа Христовата звезда, тока, която изгря така на небосклона, да им даде вяра, надежда и любов, че тук да се чувства спокойни. Аз това мога да им гарантирам според нашите условия, които
и възможности, които ние имаме, че ще им го подсигурим това нещо, пък дай Боже за напред да имат силите и да не губят вярата и надеждата, да се установят за напред в живота така като нормални хора, да не се притесняват. И нека бъдем по-добри, не само по празниците, призова отец Григорий.